Искате да подмените въглеродния филтър на аспиратора си. С тези стъпки ще го поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Нов въглероден филтър. Стъпка 1. Отстранете филтрите за мазнини. Разкачете ги, спуснете ги и ги извадете от аспиратора. Стъпка 2. Извадете стария въглероден филтър. Въглеродният филтър е прикрепен към корпуса на въздушния водач. Можете лесно да го разхлабите, като отвиете филтъра с въртеливо движение. Стъпка 3. Монтирайте новия въглероден филтър. Поставете новия въглероден филтър на мястото на стария и го затегнете здраво с въртеливо движение. Стъпка 4. Сменете филтрите за мазнини и ги затегнете на мястото им. Сменили сте въглероден филтър и аспираторът е готов за повторна употреба.